Ето може да видите, подготвено всичко, направено, насадено, какво остана от него. Беше хубав, красив дома. Не мога даже снимка да ви покажа, защото няма. Всичко. Попиши нататък, ето проблемите. Има нещо друго в разплащането. Молчевак, това, което на всеки... Капковото отдолу е... Няма смяна. Пробито. Наистина се интересуваме от това, което се случва. Второ, 300 милиона... Наистина до този момент такива пари никога не са давани като екстра. И тези 300 милиона са до края на годината допълнителни. Да. Извън тези 143, които сега са колко. По регламент би трябвало да даваме пари само за 100% унищожени реколти. Решихме, че няма така. Не делиме. Както вие казахте, дали е на 80% или на 100%, щетите са огромни. Са огромни, да. Така че ще покриваме ги всичките. Другото, което се ангажираме, че страшно бързо ще го направим. Смисъл, че няма. Много важно е това. Да. Няма да ви бавим, защото на вас ви трябва сега. Точно. Сега средствата. Рано е, можем да възстановим много. Средствата, които ще изплатим, за пръв път ще бъдат не само на тези унищожения на 100%, но тези частично унищожени, което е една допълнителна помощ от държавата. И другото, което сме направили, че ще бъдат изплатени много бързо. Защото идеята е тези хора да могат да вкарат тези пари отново, да засъдат, а не просто да чакат след време някакви компенсации. Безпрецедентен допълнителен бюджет в момента по принцип вкарваме с две нови мерки, които са близо 300 милиона допълнителни средства. Това са плюс средствата, които до този момент са били дадени, плюс COVID мярката, 300 милиона. Това е безпрецедентен голям бюджет. Едновременно с това по пътя даже с министъра разговаряхме и за новата програма. Ще има доста големи оптимизации, които ще се случат. Така че всъщност земеделските стопани наистина се чувстват, че държавата се загрижи за тях. И най-важното, което обещаваме, е напълна прозрачност при изплащането на средства. С други думи, от тук нататък не трябва да познават някой, за да имат средствата да ги получават. Държавата ще работи с един аршин към всички. За ангажираността на министъра тук ще гарантира, че абсолютно всички земеделски стопани са равни пред държавата. Така че тези са част от гаранциите, които правиме, и се надявам, че ще идваме в тези полета не заради проблеми с градушки, ами заради хубава реколта и съвсем скоро.